Искам пациентите да усетят спокойствие, доверие и чувство за грижа, да знаят, че са на място, на което всичко се случва със смисъл за тях. Няма да забравя усмивките на пациентите, след като виждам как напрежението им се превръща в спокойствие и благодарност. Тези моменти носят огромна стойност. Най-много ме радва, когато виждам пациентите доволни. Чувството, че съм допринесла за това тяхно преживяване, ми носи истинско удовлетворение. Естелайн за мен е вдъхновение и среда, в която професионализмът и естетиката вървят ръка за ръка.